ще играем Rocket League. Така, и както виждате сам с 15 купи и 6 загуби, тези май ме следят. И така, да, започваме. Така съм накрила. Не. Жест. Не. Аз съм. Не съм. Не. И с другата страна. Какво правиш без Тингър? Аз съм си за тука. Ще оставя на Рекс да видим какво ще направя. И така, първият ни гол да го видим е така Рекс. Така и бум. Ето не. Пак ме накриво бе. Абе колко накриво бе. Чак. И така, вторият ми преден гол. Понеже аз накриво май не мога. Направо. Това. Да. Така ги знаеш. Това не е хубаво за мен, защото е скоро. Защото няма да влез. Да бе, чом. Спехи. За жалост. Случай. Не! Стига бе. Абе, коската гръмна. Абе, още. Мина ми като стига. Няма да ви дам. Така, взимам. Давай, Сючан. И бум! Обаче бум. Не, за малко. What the fuck? Няма да я го дам. Така, искам малко да тръгна. Не! Не! За малко! Защо? Чакай! Не искам да падам. Не можах да мина топката. Ама, вижте сега нашия отбор, бе. Той не виж сега. Аз дойдах да попреча, но късно беше, за това скочих. Така, ча! Не. И гол за плеер! Не знам кога го съм ритнал. Това ли ми е? Така го съм направил, защото не го видя. Това. Защо не го направя? Така. Не. Не. Добре. Направено. Стига! Няма да дам да ми е ритнат. Само. Не. Така. Не бачу. Макси.
Аз знам какво правя. Така. Съдян, ти ми пречиш. Аз знам какво мисля. Така. Да се залепим тук. Махни ли си това него? Аз ще... Сам да сте... ние сме криви. Аз не съм... да. Хайде. Ичи. Не. Бригада на отдолу. Сега натам съм била. Добре, че не рискувам. Сега ще рискувам. Трябваше да го казвам. Така си мисля. 30 секунди. Така ще направя още една игра. Малко. Сега ако вкараш на снера. Така никога няма да вкарате. Беда. Така. И снежна човече получи команда. Аз съм така. Добре, сега сме доста добри. Този наследва, не знам. И сега ще се бием срещу Роверс. И сега да видим какво ще направим с те, защо е много добър от мен. Да, и сега ще го видим много по-добър от мен. И гол! Първият в първата секунда. В право. И... Не! Бръс. Стига. Тази какво е мъчрани? Хора, изпонеже клипът спря, както виждате, победихме. Сега ще дам назад. Ето, с 4 на 2 аз бих тези. И така. И така да се абонирате за следващия клип. Чао!